Добър вечер, уважаеми зрители! Отново е петък вечер и сега започва седмичното предаване на телевизия Делта "Градът отблизо". Аз съм Емануела Миланова. Тази седмица ще ви срещнем с заместник-кмета по комунални дейности Свилен Иванов и с Жени Попова, която е управител на Общинския приют за безстопанствени животни в Русе. Ще ви покажем какви мерки за ограничаване популацията на бездомни кучета взима общината и как протичат довършителните ремонтни дейности по приюта. Останете с нас, за да бъдете по-добре информирани. Господин Свилен Иванов разясни някои от ограничителните мерки, които поставя общината за собствениците на домашни любимци. Вече има определени зони, където е забранено разхождането на кучета. За сметка на това ще бъдат изградени и специални оградени места за тази цел. Къде ще са те и кога ще бъдат направени, ще разберете по време на нашия разговор. Ще ви припомним и за декларациите, които собствениците на домашни кучета трябва да подават до края на месец ноември. Общината се грижи и за чистота на нашия град, като постави и специални кошчета за кучешки екскременти. От нашия разговор ще разберете и докъде е стигнал градът ни в борбата си с популацията на безстопанствени животни. Господин Иванов, всички собственици на домашни кучета са задължени да подадат декларация за притежаваните от тях животни в общината. Приемането на декларациите започна на 1 октомври, крайният срок е 30 ноември. Какво ще се случи, ако не всички собственици са успели да направят в този срок и ще има ли санкции? За съжаление, един от основните проблеми, които срещнахме при поемането на ангажимента за справяне с този проблем, беше, че в град Русе не се знае колко домашни любимци има. От тази гледна точка предприехме мерки и променихме наредбата за поемане на тези декларации. Направено е без някакви лоши чувства към собствениците, просто трябва да имаме някаква информация за състоянието, броя на домашните любимци в град Русе. Наистина, по наредбата от 1 октомври започнахме да приемаме декларациите. Надявам се, че повечето собственици са добросъвестни, няма да има проблем с подаването. Мога да ви съобщя, че до 26 октомври имаме 175 подадени заявления. Така че мисля, че на този етап собствениците на домашни любимци са добросъвестни и спазват приетата наредба. Сега друг е въпроса за недобросъвестните. Значи не искаме да предприемаме веднага някакви строги мерки. Ако нещата вървят по този начин и хората се подават декларациите, това, че някой не е успял, бихме могли да удължим срока. Не е проблем до края на годината. Искам да ви кажа, че това не е процес, който трябва да се случи веднага, на мига. Просто в тази насока до сега нищо не е правено. Ние първо започваме да правим някакви стъпки с регистрацията на кучета. Знаете, че те са основната причина за бездомните кучета. Така че при работа във всички насоки аз се надявам да постигнем до резултата, който искат всички. А новите собственици на домашни кучета след 30 ноември, те също ли ще трябва да подават декларации по-нататък? Да, това в наредбата си спомената. Обсъждали сме въпроса дали трябва да се плаща за 2 месеца. Ще се признава за цяла година. Няма значение кога е платено. Припомнете ли каква е процедурата за подаване на декларации и отнема ли много време? Декларациите се намират долу в информационния център на общината.
в така наречената малка община, където е отдел екология, а ги има и в интернет. Което означава, че могат да се разпечатат, да се пълнят и само да се подадат и след определения срок от 10 дена да се получат картата. Така че не отнема някакво време на гражданите. 44 кошчета за кучешки екскременти ще бъдат монтирани на територията на град Русе. В кои квартали и на кои места ще бъдат поставени те? Значи, това е една от добрите стъпки, което мисля, че прави община Русе. Като се има предвид, че, пак казвам, това са едни от новите неща, които се предприемат. Също има промяна в наредбата, но предполагам, че всички граждани са съгласни, че все пак трябва да поддържаме града чист. Местата, на които се поставят, са разрешените за разхождане, всъщност няма да бъдат в забранените зони. Използвали сме демократичния принцип да забраним малко места, а не да разрешаваме някои, което, нали, би означавало веднага да се ограничат по-голямата територия на града. Разпределени са от отдел екология, знаят къде са местата, където се разхождат най-много домашни любимци и точно на тези места са поставени. А кои са забранените зони? Забранените зони по закона са на територията на детските учебни и лечебни заведения, на детските площадки и допълнителните площад Свобода, градините Дунав, Батенберг, Оборище, Аспарух и площад Света Троица. Като обръщам внимание на зоната от Вазата до Розариума на парка на младежта, и там на всички е известно, че има най-голямо стълкновение от хора, деца и там наистина не е правилно да се разхождат домашните любимци. Оставили сме другата част от парка, където не е населена, няма хора и не виждам никакъв проблем там да се извършва тази дейност. В парка на възрожденците в района на Пантеона, той е в началото, където също за Пантеона има детска площадка. Значи в другия край на парка на възрожденците, те, доколкото знам, в момента точно там се разхождат кучета, така че не виждам някакъв проблем. И ако има някъде други малки участъци, те ще бъдат обозначени със знаци. Има много хора, които преминават през територията на площад Свобода и в частта от парка на младежта от Вазата до Розариума, особено в сутрешните и вечерните часове. В парка доста често можете да срещнете човек, излязъл да побяга с кучето си. Как ще забраните на тези хора да правят това? Или просто преминават в тези зони? Значи получих един такъв сигнал. Ако преминаваме през площада, какво ще се случи? Сега аз така мога да отговоря на въпроса. Никой куче не отива на работа, за да преминава през площада. Кучето в момента, в който се изведе от дома си, излиза на разходка. Което означава, че такива наивни въпроси, нали, не трябва да се създават. Разликата е дали ще мине около площада и през площада е 100 лева. Първия път, втория път става 200. Хората, които не искат да го разберат, нали, ще бъдат глобявани, няма никакъв проблем. Но аз не виждам какъв е проблема да се минава, да се заобикалят тези площади. Значи направихме всичко възможно и сме ги ограничили до минимален брой. Това са просто такива площади и места, където има много хора, деца се разхождат и на никой не е приятно сега децата бягат по площада и някакво пуснато куче, нали, да се разхожда, да ги стресира. Нали, като мине кучето до вас, какво става с детето? Добре, ако сме решили да отидем на кафе, има много такива заведения по центъра, в събота и неделя или пък през... Има и много други заведения по център, извън център. Но все пак хората си имат... Значи, виж сега, домашният любимец е лукс. Когато ти си имаш домашен любимец, си поемаш последиците от това нещо. Не мога да ми се съдя, че не мога да дойдат. Няма да отидат на центъра, ще отидат на други места, които не са на центъра или на тези площади, където е забранено за домашни любимци. Сигурен съм, че повечето хора ще разберат, а може би след време
наистина ще се разбере. Нормално е сега, като всяка промяна, която се предприема, да има хора, които така недоволстват, нали? Нормално е. Винаги има такова нещо, но с времето аз съм сигурен, че хората ще се убедят, че ние правим правилните неща. И когато наистина има някакви правила и се спазват, че всички са доволни, ще направим, обещали сме за следващата година. Аз още пролета казах, че ще бъде следващата година. Изграждането на огражденията, където да се пускат кучета. До тогава ние няма да санкционираме за това нещо. Общината е пределно ясно, че първо трябва да създаде условията и тогава да санкционира. И не съм съгласен с така пристигат разни жалби или такива в тези отношения, че как сме слагали коня пред каруцата. Нищо не слагаме пред каруцата и пред коня. Много добре знаем какво правим. Но все пак санкциите ще започнат едва след като тези места, ограждения специално за животните, бъдат направени. Значи то всяко нещо е за нещо. Ако в момента едно животно се изходи в зона, в която има кошки и собственика не ги прибере, е много ясно, че се санкционира. Когато сме създали условието, може да санкционираме. Сега не мога да санкционирам, защо се пускат кучета в парка на възрожденците. Да. Или примерно в другата част на... Защото не сме направили ограждения. А къде ще бъдат тези ограждения и кога ще бъдат? Значи първите ще бъдат в парка на възрожденците, точно в тази част, където е позволена разходката, и в парка, където ви казах. И ние ще направим всичко възможно, още да е по-мека зимата, преди пролета да започнем да ги правим, за да са готови, когато се топли времето. А какви други мерки за ограничаване на популацията на бездомни кучета поема общината към този момент и имате ли успех в тази дейност? Другото, което правим, е това разширение на приюта. Целта е да може да обработим повече бездомни, безстопанствени кучета. Знаете, че в последните години популацията значително намаля. Надявам се след тази година то вече се усеща. Сега не знам кой както иска да гледа на нещата, но видимо намаляха кучета. Друг е въпросът, че примерно в този период на годината, знаете, че по вилните места ги пускат и те естествено се съсредоточават така към сърцето на града. Работим постоянно, ежедневно, реагираме на сигнали. Най-важното, което мисля, че постигнахме, беше да не се събират големи глутници, които наистина биха довели до сериозни проблеми, нали, за гражданите. Проведени са разговори с Съюза на ловците и риболовците в България. Руси отново възстановяване да започне работата на бившия приют за животни в района на пазанарията. Кога ще бъде осъществено това възстановяване? Само искам да кажа, че първата ми идея още преди една година беше точно за разговор за този период. Оказа се, че трябват много големи средства за ремонтиране. И затова преценихме, че е по-добре на този етап да разширим периода, както е в момента, нали, с по-евтин вариант, отколкото да се хвърлят сериозни финансови средства за изграждането на нов. Но тъй или иначе, ние след 3 години трябва да приберем всички кучета от улицата. И капацитета, който имаме в момента, няма да е достатъчен. И трябва да търсим начин наистина за изграждане на още един много голям период. Водят се разговори, дано да има и някакви възможности за, ако ще и по проекти, да някъде се намери финансиране, но нямаме избор, нито или иначе трябва да разширяваме базата на приюта.
Общинският приют за безстопанствени животни е сред най-добрите в страната по овладяването на популацията на бездомни кучета. Свидетелство за това е, че той спечели тази годишната награда на британската организация Dogs Trust. Призът е за най-успешно прилагане на знанията, придобити от обучението по програма International Training. Наградата беше връчена на управителя на приюта Жени Попова, лично от госпожа Клариса Болдуин, директор на Dogs Trust. Екипът ни се срещна с Жени Попова, с която обсъдихме ценния опит, който работещите в приюта са придобили от едномесечния обучителен курс по програмата и който успешно прилагат. Поговорихме си и за овладяването на популацията на бездомни кучета, като не подминахме и темата за ремонта на приюта, чието довършителни дейности текат в момента. Русенският приют за безстопанствени животни бе награден със специален приз от британската организация Dogs Trust. Разкажете ни какви знания придобихте от едномесечния курс, проведен в Западен Лондон миналата година. Това беше едноседмично обучение с много разнообразни теми, които включват цялостното управление и стопанисване на един приют за изоставени животни. Включваше поведение на кучето, как да подхождаме, как да се грижим за животните, от самото влизане, настаняване, как да подхождаме при лова на кучето навън, когато сме на терен, изграждане на приюти, стопанисването, работа с гражданите, рекламните материали, връзките с обществеността, всичко, което се случва в целия процес по управлението на един приют, което беше много полезно. Няма откъде да придобием такъв опит. Как приложихте наученото? Наблюдават ли се вече положителни резултати? Първите резултати излязоха от голямата посещаемост на доброволци, която имаме, което пък ни се върна с друг резултат, двойно, тройно увеличаване на осиновените животни, защото те много ни съдействат с това. Ние подобрихме и условията, направихме визуално такива беседка за хората, като дойдат, просто да има къде да бъде едно приятно място за отдих, като парк, за да бъде притегателно място за хора, които биха искали да дойдат да видят животните, да се разходят до приюта, за да сменим този образ, който беше от преди с мрачната картина за приютите, особено общинските в България. И всичко стана шарено, различно. Направихме една стая, която да бъде, особено за зимата, където да могат да се събират, презентационна стая, хора с общия интерес, любовта към животните, където може да се прожектират и презентации за хуманно отношение към животните, и където може да бъде и фотостудиота с мултимедия стаята, да снимаме животните, за да правим осведомителните кампании. И в момента разширяваме приюта, защото много ни е тясно и това ни блокира кастрационната програма. И в момента тече усилена ремонтна дейност. Използваме последните топли дни, увеличават се капацитета с повече от 100 животни, трябва да стигне поне 360, в момента е 160. Направихме и подобрение на дворчето, което е за котки, защото имаме и котки в нашия приют, единствения в България, който е с възможност да прибира пострадали котки. И това е, надявам се, че има още много неща, които да се правят. Сами си изработваме, купихме си дървен материал, сами си изработваме къщичките, бавно става. В момента се правят навеси на тия дворчета, още не сме готови. Надявам се до средата на месец ноември да приключим с това разширение и да можем да пуснем изцяло обновения корпус на приюта. Русенският общински приют за животни е сред най-добрите в овладяването на популация на бездомни кучета в страната. Докъде сте стигнали в този процес?
Този процес е бавен, но ние отдавна работим по кастрационната програма и това пролича докъде сме стигнали с преброяването, което направихме в края на миналата година и началото на тази, на безстопанствените кучета. Резултатите бяха, че видимо има намаляване на популацията. Към момента животните, които преброихме, бяха 2385 на територията на град Русе, от които около 1000, което представлява 62% от тях. 1000 са некастрирани, 62% са кастрирани. И считам, че срока, който е по закон до 2015 година, ние ще успеем да овладеем популацията. Предвид това, че все по-малко се взимат, по мои наблюдения, животни за вилните зони и все по-малко ще бъдат изхвърлени оттам. Хората вече знаят за приюта и за дейността му. Мисля, че добре се развива в тази посока. Тениса идват, когато при нас да си оставят животното, когато искат да го изоставят, а не го хвърлят на улицата. Все повече са тези хора, което означава, че ще бъдат все по-малко изоставените животни. И в края на 2015 година, когато дойде време да спазим срока за изтегляне на всички кучета, се надявам, че всички ще бъдат кастрирани и ще изтеглим и няма да има. Ще бъдат единични случаите, то няма как да няма, но ще бъдат единица случаи на изоставени животни. По този повод има такса куче за собствениците, които притежават такива животни. Тя за какво е? Такса куче, много хора не са наясно какво представлява тази такса куче и такса некастрирано куче. Хубаво е да се знае. Това не е такса, която се плаща просто така на общината, за да облагородява някакви терени за разходка на тия животни или за нещо друго. Тази такса куче, това са средствата, които отиват за намаляване популацията на безстопанствените кучета. Така че всички хора, които имат кучета, за да бъдат освободени от тази такса, могат да си кастрират кучето и така няма да плащат такса куче. Единственото, което трябва да направят, ако са с кастрирано куче, да подадат декларация в общината, че притежават куче и това ще бъде един еднократен акт. Това е. Разкажете ли за процеса на поставяне на чипове на домашните любимци? Какво представлява той? Чипирането е част от регистрацията. Тя се извършва в частна ветеринарна клиника, не се извършва при нас в общинския приют. Ние чипираме всички кучета от 2007 година насам. Всички, които са влезли, излизат с микрочип. Не ползваме друга маркировка, никога не е ползвана друга трайна маркировка. Чипирането се извършва от ветеринарните лекари в частните клиники, издава се паспорт, задължително се поставя ваксина против бяс и това вътрешно обезпаразитяване, което се прави с хапчетата. И това всъщност представлява регистрацията. След като се извърши тази регистрация, трябва да се дойде в общината да се подаде декларация. Първата година от поставянето на микрочипа, собствениците на кучета са освободени от такса куче. Това е хубаво да се знае. Първата година? Да. Поставянето на чипа струва ли нещо на собствениците? Струва, да. Не мога да коментирам цена. Да. Тя е различна във всяка една клиника. Да. Така че не мога да се Опасно ли нижа. е това за животното? Къде се поставя? Се поставя на гърба, подкожно. Това е съвсем малък имплант, който изобщо до сега не сме имали случай на някакъв страничен ефект. Кастрирани са и са чипирани повече, близо 3000 животни при нас. Нямаме такива проблеми. Да се върнем към приюта. Какви грижи полагате в момента за самите животни? Правите ли необходими ваксини? Обезпаразитявате ли ги? И колко животни имате в момента в приюта? В момента в приюта сме надхвърлили капацитета. Затова и правим това необходимо разширяване. Над 200 кучета и около 15 котки има. Процеса на
при влизането на животно, това е един процес. При настаняването още то се обезпраздява вътрешно и външно, след което се кастрира. Ако не е кастрирано, вакцинира се против бяс и след период между 3 и 5 дена се връща обратно на улицата, ако не е проявил агресия. Да. Това е. Кучетата се изхранват с гранулирана храна. Това е също част от нещата, които като грижа. Всеки ден имаме 2 ветеринарни лекари, всеки ден има наблюдение на състоянието здравословното на животните, така че има достатъчно добра грижа и хуманно отношение в нашия приют. Провеждате ли образователни и разяснителни обучения за хуманно отношение към животните и самата природа? Какво представляват те и кога се организират? Предстои... имаме издадена образователна брошура вече една, която трябва да бъде актуализирана. Това също предстои да се направи. Към момента подготвяме нова кампания, която е насочена към подрастващите. И тя е с едно сдружение Младежки глас русенско. Млади хора, ентусиасти, с които заедно правим нова такава кампания. Предстои да се случва. Обсъждаме много неща и идеи имаме, но още не е завършен процеса. Да, а кога според вас може да започне тази кампания? Имате ли някаква информация? Считам, че ще бъде от следващата година. А как ще се разпространява? Къде ще бъде? На първи етап това, което сме говорили, ще бъде в учебните заведения, защото идеята ни е да достигнем до семействата чрез децата и по този начин да превъзпитаме и родителите, така да стигнем до тях, защото тях вече сме ги изтървали. Да. Но поне, работейки с децата, по този начин да влезем и в домовете и да стигнем до родителите. Набирате и доброволци. Има ли много желаящи и с какво най-много ви помагат? Доброволците ни помагат с по-леката част. Разхождат, лятото къпят, решат животните, ползваме ги за приемни домове, когато се налага за животни, които не е добре да останат в приюта, предвид това, че им е поставена ваксина и хубаво да не карантинния период да си го изкарат извън приюта. Отглеждат животни, които имат нужда на 3 часа да бъдат хранени, а ние нямаме денонощно екип. С това ни помагат също. Търсят стопани на животните, разпространяват информацията в интернет, която ние сме подали за осиновяване, такива неща. Приютът привлича вниманието и на студентите по ветеринарна медицина. Провеждате стажове и обучения. Разкажете ни за тях. Всяка година лятото това са задължителни стажове, които те трябва да карат в клиника и някои се отправят към клиниките, на други им е по-интересно работата и дейността в приютите. При нас основното, което правим е кастрациите на животните и те присъстват, наблюдават под ръководството на ветеринарните лекари. Дори един от лекарите ни така постъпи на работа. Беше първо стажан в приюта, след като харесахме работата, продължихме работа и вече почти 2 години работи при нас. А каква е процедурата за осиновяване на животни в приюта? Процедурата започва с едно интервю в началото, въпросник, който задаваме на бъдещия собственик. Най-важното е дали е имал предишен опит в отглеждане на животно. Имал ли е такова животно и какво се е случило с него. Защото има хора, които, както казват, аз съм кръг, всичките ми умират по някаква причина. Такъв човек го подлагаме на по-сериозно контролиране и рядко даваме животно, защото винаги има някакво съпътстващо, някакъв проблем. Или не му е заграден двора, или няма условия за отглеждане на кучето.
проверяваме местата за такива хора. Особено за тези, които няма да бъдат отглеждани в апартамент. Има значение, вече се оказа, че има значение и собствеността, имота, в който ще бъде отглеждан. Защото ако бъдещия осиновител живее под наем и след време се окаже, че има проблем и няма право да отглежда такова живот, той ще трябва да ни го върне. Няма смисъл да му даваме животно, ако той няма собствен имот. Това е опита и в европейските държави също. Може да би изглежда малко пресилено, но това е нашия опит също, с който се сблъскваме. После масово се връщат животните поради невъзможност. Също и социалния статус. Ако човек е безработен, той няма да има средства да се грижи за себе си, камо ли за животно, особено ако то е голямо. И другия фактор е има ли семейството или човека, има ли дете, на каква възраст е детето, тогава може да преценим какво животно може да гледа и как биха се отнасяли всички с това животно и дали то ще попадне в нормална среда. Да. Това са в общи линии въпросите. Как бихте апелирали към повече желание за осиновяване на животни? Аз искам да кажа, че не в всяко семейство трябва да има животно, домашен любимец, куче или котка, но всяко бездомно животно, куче или котка, трябва да си имат дом. Предстои второто заседание за изменение на наредбата за приюти за бездомни кучета, което ще се състои в Русе. Работната група е в разнообразен състав, предимно от неправителствени организации, Агенцията по безопасност на храните, Министерството на земеделието и храните и общини от цяла България. Ето какво каза по този повод Жени Попова. Беше решено по наша покана второто заседание да е в Русе, тъй като ние сме един от лидерите, който се справя с проблема с безстопанствените кучета за последните години и условията в приюта отговарят изцяло на съвременните изисквания за хуманно отглеждане на животни в приютите. И ние имаме какво да покажем, за да може да продължи след едно наблюдение в реална среда, да продължи обсъждането и да стигнем до един добър резултат, една наредба, която да отговаря на всички съвременни изисквания за отглеждане на животни. На пресконференция на 7 ноември по повод първите 12 месеца от мандата си, кметът Пламен Стоилов не подмина и темата с овладяването на популацията на бездомни кучета. Ето какво каза той по този повод. Това, което в момента правим с разширяването на приюта за животни и след завършването му, което кога ще стане? Всеки момент чакаме да го финализираме. До края на месеца ще почнем шоково извеждане на тия животни. В тая връзка аз призовавам гражданите, за да спазваме нормите и правилата, нека да пускат жалби за агресивни групи животни, които създават дискомфорт на гражданите, за да може да спазваме съответните процедури. Извеждането и намаляването на популацията ще става при стриктно спазване на закона и това, което въвеждаме като ограничения и задължения на собствениците. Уважаеми зрители, както виждате, общината ни полага необходимите грижи за справяне с популацията на безстопанствени животни и ще продължава да го прави. Ако имате въпроси, можете да посетите сайта на Общинския приют, който е изписан на вашите екрани. Ние ще следим ситуацията и ще ви информираме за събитията по тази тема. Не пропускайте и емисията новини всеки делничен ден от 19 часа. Така се разделяме, уважаеми зрители, до другия петък по същото време. От екипа на предаването "Градът отблизо" ви желая лека и спокойна вечер.